Представям ви гостите в студиото. Това са Гергана Райжекова и Александър Ангелов от Центъра за творческо обучение. След малко очакваме към нас да се присъедини и Цветелина Василева от Националния дворец на децата. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Добро утро! Скоро ще празнувате юбилей от създаването на центъра. Всъщност той започва покрай една инициатива Space Camp в Турция. Интересно е юбилея какво точно отбелязва и как дойде идеята за създаването на Центъра за творческо обучение, но ние много се мотивирахме от това, че съществуват немислими, може би, досега възможности за мотивиране на млади хора и на деца, и те са достъпни за български младежи. След като преди 10 години започнахме да партнираме с Space Camp, в света има само 3 такива центъра. Един е в Канада, втория е в Щатите, третия е в Измир. Се мотивирахме да създадем образователна организация и в България, която да подпомага, как да кажа, качественото подобряване изобщо на образователната среда в цялата ни страна. И в началото смятахме, че това е младежка организация, по-късно се оказа, че работим по-скоро с учители и училища. Това само ни радва в момента. И да, скоро станем 10 години. Поменахте, че от 2600 училища вие сте посетили вече 800. Към една трета. И то само в България. Около още 200 училища в различни държави. Аз лично съм бил в училище в 30 държави. Съвсем скоро се върнах от пътуване в Щатите, където също видяхме различни училища. Имаме доста добър поглед върху това какво може да направи едно училище и какво не може да направи, но би искало да кажем. И голяма база за сравнение, но това е тема на съвсем друг разговор. Ще се радвам да го проведем в бъдеще. Всъщност, вие ръководите именно проекта, свързан с участието в Space Camp в Турция. Тази година, кога ще се... На 3 пъти ще има турове там. Кога ще се проведат те? Да, тази година, т.е. Space Camp Турция 2016, има 3 дати, 10-16 юли, 17-23 юли и последната дата е август месец, от 7 до 13 август. Всъщност, за самото кандидатстване започва малко по-рано през годината, когато се дават 3 теми, по които деца от цяла България могат да напишат своето есе. Съответно, тези есета се проверяват от специалисти и Център за творческо обучение предоставя стипендии на най-добрите есета, като също едновременно с това работим с партньорски организации, т.е. училища, различни организации отново в сферата на образованието, които също чрез тях се опитваме да стигнем до повече младежи, т.е. деца и младежи. Става въпрос за една такава възрастова граница от 9 до 15 годишна възраст. Как се осигурява финансирането? Финансирането, както споменах, заедно с Space Camp Турция предоставяме стипендии, като има пълна стипендия, т.е. 100% покриване на разходите, като тази година, както споменах, благодарение на кандидатстването и невероятните есета, които получихме, както и видео есета, между другото, те могат да бъдат гледани в нашата YouTube страница. Ние дадохме 2 пълни стипендии на 2 участника и множество частични стипендии, т.е. 50-25%. Що се отнася до партньорските организации, там те имат малко повече свобода. Имам предвид, те решават как точно да разпределят тези стипендии, съответно дали да подкрепят един участник, няколко. И всъщност работим заедно, комуникираме си, така че да може повече деца да се да имат възможността да посетят този лагер, който принципно няма еквивалент, като той не е просто летен лагер, а всъщност това е място, което развива личността на детето, дава му една самостоятелност, независимост да взима решения, така че това е нещо, което не е просто ваканция, но наистина... Една пълноценна ваканция. Ами не бих използвала думата точно ваканция, просто това е 6-дневен тренировъчен лагер, където децата имат възможност да работят в екип с
свои връстници в света на технологиите и науката. Те трябва за много кратко време да се сработят, преодолявайки възрастовите граници, езикови бариери или културни бариери. Тоест, изгражда се един друг вид, как да кажа, поглед върху света и това да работим заедно и да правим наука в екипна дейност. Как чрез развитието на потенциала и на талантите, всъщност образованието може да стане по-ефективно? Това като че ли е в фокуса на разговора ни днес. Сега казваме здравейте и добре дошли на Цветелина Василева от Националния дворец на децата, която вече се присъедини към нас в студиото. Какви са летните алтернативи, които предлага Националния дворец на децата? Националният дворец на децата винаги си е бил една изключителна възможност за пълноценно оползотворяване на свободното време на децата, не само по време на училище, но и естествено през ваканцията целодневна програма предлага за деца от 6 до 10 годишна възраст, като освен, че децата ще могат спокойно да усетят цялата палитра от дейности, която се случва в Националния дворец на децата през учебната година. В същото време има и много дейности, които ще се развиват единствено и само през лятото. Така че, освен, че родителите ще бъдат спокойни, че децата ще бъдат в една чудесна база, прохладна, прекрасна, красива, ще знаят и, че пълноценно ще прекарат и тези няколко часа, които ще бъдат при нас в Националния дворец на децата. Кои са летните ви дейности? Летните дейности са малко различни. Значи, през юни предлагаме възможност децата да посещават все още онези форми, които продължават да се развиват в Националния дворец на децата през учебната година. Тоест, те са с потенциал и с възможност и с алтернатива да станат наши възпитаници през учебната година. Имаме възможност да имаме английска школа, една много интересна, която може би никъде не се случва в България. Това е клуб Млад водач на Куче. Ще се провежда и школа по театрално изкуство. Това е театрално студио Прах, което има за цел да даде възможност на децата чрез ролеви актьорски игри за начинаещи, децата да станат нашите млади актьори, бъдещи може би. Така че ако има, в същото време, ако има и заявен интерес, ще се провеждат и курсове по йога за деца, курсове по ирландски танци. Така че всеки делничен ден родителите, децата са добре дошли в Националния дворец. Богата палитра от възможности. Говорихме си в предварителния разговор с вас, че е хубаво да стане дума за това детското лято. Лятото, в което трябва да се направят нещата, които по-късно няма да могат да бъдат свършени. Аз съм силно мотивиран от това, че за всяко нещо си има вярно място и вярно време и тогава се случва истинската промяна. И бих поставил този въпрос, какво е достатъчно да прави едно образование, за да даде този резултат? Има ли нещо, което това ми е достатъчно? Има ли време през годината, в което ти не учиш или не се образоваш? И няма да давам отговори за това, просто го поставям като още нещо в разговора. Смятам, че всъщност аз съм родител от 2 години и половина и вече си мисля какво бих могъл да направя това лято точно в тази възраст с моето дете, което на друго време и по друго място не бих могъл да направя. Не само лято, ами всеки ден, всеки час и дали трябва да карам колело с него или да му сложа астронавтски костюми и да искам да го изпратя в космоса и дали аз ще отида при него или не. И това не са предизвикателства само пред родителя, а и пред цялото общество, надскачайки образованието като система, защото ето в училището вече има целодневно обучение, което според мен е прекрасна крачка към няма да казвам осмисляне на времето, но към възможност да се правят нови дейности. А пък програми като Космическия център, като дейности, които се правят през лято в ваканционно време, дали ще са спорт, изкуства, себеизразяване, развиване на лични умения, технически умения и други, наистина много смислено могат да се проведат, ако се направи планиране и то с образователни специалисти също. Например, с учителя, с специалист в някаква конкретна научна област или в спортна област и с родителите и самото дете. И също вече не е актуално това да кажеш, не да свириш, защото няма станеш музикант. Всъщност никой не знае какъв ще стане след 10 години. Светът е такъв.
И освен това не е нужно да станеш музикант, за да се докоснеш до музикалното изкуство или пък да рисуваш. Всъщност към кои от вашите предложения има най-голям интерес? Към момента заявен интерес има към това децата целодневно да посещават Националния дворец на децата, предвид това, че родителите все още търсят онази своя възможност, която е най-удачна за през лятото, за да могат да бъдат спокойни, че децата им ще бъдат отгледани, децата им ще бъдат добре обгрижени и всичко това ще се случва наистина по възможно най-добрия начин. Все още е в самото начало на тяхната лятна ваканция и тепърва ще видим какво ще се случи, но съм сигурна, че както и колегите, всеки предлага най-доброто за детето, за да може то, освен да намери себе си в една такава среда, и в същото време защо не и да открие своите нови приятели, наистина една пълноценна среда, защото то наистина се чувства най-добре сред своите връстници. Услугите и дейностите, които предлагате всички вие, всъщност са много важна алтернатива за родителите, защото преди ден тук на връх 1 юни говорихме за проблемите, свързани с това да си родител в България. За съжаление, държавата все още не осигурява достатъчно услуги, за да може да подкрепи семействата и родителят наистина понякога е поставен в много трудна ситуация, когато трябва да работи, в същото време детето вече е във ваканция и той се чуди къде да го запише, за да изкара пълноценно часовете от деня. Вашите впечатления, ако се върнем пак на Space Camp, зареждат ли се децата от този контакт първо с науката и после със своите връстници от други държави? Освен контакт с науката и връстниците и съответно приятелствата, които се случват, което разбирате, че за едно дете означава един дългогодишен контакт, който после се поддържа с деца от цял свят, е много важна и срещата и работата с професионалисти. Става въпрос не само за гостуванията на астронавти, но и за самите тренери, които водят обученията. Те са студенти, докторанти, учени в НАСА. И съответно може да си представите само какво означава една такава среща с децата и как по-нататъка ние имаме няколко случаи, които следим с деца, които минавайки през Space Camp, след това много, се превръщат в не само млади учени. Имаме случаи, в който се завръщат в самия Space Camp, където стават първият тренер, който е българин. Или пък учат в съответната наука. Тоест има, това, което Space Camp дава е нещо просто отвъд, не знам, нашите... Една перспектива и възможност за избор на път за реализация. Всъщност, ние много често говорим, че в България има проблем с това, че образованието е основно теоретично, но пък ето тук идват и такива заместващи предложения, които пък да дадат възможност да се навакса. Именно повече практика за сметка на теорията. Важно ли е да се развие творческия потенциал на детето, за да може след това той да бъде един успешен човек, един успешен професионалист в която и да е сфера? Много е важно да се търсят различни варианти. Споменахме с колегата за това, че не е задължително да свири на музикален инструмент да стане музикант. Аз мисля, че също като родител смятам, че трябва да се опитат различни спектри на възможности, защото не се знае кое е точно за съответното дете, къде то ще намери себе си, в което то ще се почувства най-добре и в собствени води. Мисля, че колкото са повече възможностите, толкова и родителите ще бъдат по-спокойни, защото ще могат спокойно да насочат детето си, познавайки го най-добре. Всичко може да разберат родителите, които се интересуват от сайтовете на Националния дворец на децата, както и на Центъра за творческо обучение. Много подробна информация, както и контакти и координати. Аз ви благодаря за гостуването. Благодарим. И ще се радвам да продължим този разговор, защото е много важно образованието да бъде освен на теория и на практика и разбира се да се развива потенциала на децата, не само да бъдат карани да учат наизуст определена информация. Това зависи от всички нас.
Цветелина Василева, Гергана Райжекова и Александър Ангелов с информация за това как може да осигурите едно много хубаво и в същото време много полезно лято за своите деца.